Ма де ти справа? Дърчатка чанца направо, чупила. Чупи са оста! Давайте, Изверх! Пълен! Ще е там днеска. Чакай бе да го снимам. Виж, трябваше лице като него да застанеш. Ама да бе. Браво, Дженко, давай. О, бе, сорих да. Ако излетиш към нас, ще ми плащаш телефона, да знаеш. Още се изплаща даже. Трябва да е много яко те да се върчиш.